Вземете 3% отстъпка от ArDesBG с промокод PROMO3. Kingston A400 120 ГБ е страхотен избор за подобряване на производителността, ако не се нуждаете от много място за съхранение. Това е базов SSD без излишни екстри, но върши чудесна работа за ускоряване на по-стари машини. Отлично съотношение цена-производителност. Значително подобрение на скоростта, особено при стартиране на системата и приложенията. Добър избор за офис среда, където не се изисква много дисково пространство. Недостатъци може да изисква допълнителни настройки при инсталация, например промяна на boot mode или ръчно инициализиране на диска. Липсва монтажен комплект, но може да се закрепи с алтернативни методи, например Velcro. Опит от реална употреба. В офис с 16 служители SSD-то значително ускори старите компютри, въпреки че работят с SATA до интерфейс. Времето за стартиране спадна от над 3 минути на около 30 секунди. В някои случаи дискът не се разпознаваше веднага, но проблемите бяха лесно решими чрез Windows Memory Diagnostic и промяна в BIOS. Заключение. Ако търсите бюджетен SSD за подобряване на производителността и не ви трябва много място, Kingston A400 120 ГБ е отличен избор. Идеален е за офисна работа или обновяване на стари компютри, но трябва да сте готови за малко ръчни настройки при инсталация.